Лудогорец победи руският тим Ахмат Грозни с 3 на 1 в приятелска среща, която се игра в Австрия. Това бе втора победа за българския шампион от три контроли до сега в чужбина по време на лятната подготовка. В 35-та минута Джоди Лукоки бе изведен с дълго подаване по лявото крило, напредна и спас по земя асистиран на Якоб Швиерчок, който вкара за 0 на 1. В 44-та минута Бацуев имаше добра възможност да изравни резултата с удар от далечно разстояние, но топката срещна на прешната гр Швирчок, който водя топката пред наказателното поле финтира защитник и с прецизен удар удвои преднината на Орлите, стория си гол в мача и общо трети в контролите на австрийска земя. 68-та минута Ахмат върна едно попадение, след като Магомат Митришев засече успоредно на гол линията подаване и само чукна топката във вратата за 2 на 1. Малко преди края Лука Саша подаде към Швиерчок, който с хубав фалцов удар от далечен дистанция оформи своя хет за 3 на 1. Последната 90 минута Швиерчок изведе с хитар пас Ковачев, който прати топката в страничната града.